Речник на жаргонни думи и изрази в северозападна България. Пустиняк. Първата и най-бързо научавана дума. Служи за универсална обида с силна емоционална натовареност. Пустиняк мръсен. Той е голем пустиняк. В произношението се влага с лъч лют червен пипер и змийска отрова. Мали! Изразяване на възхищение. Обикновено, когато се случи някой инцидент. Най-обичам леба и да е. Северозападна сентенция, житейска философия. Най-обичам хляба и сексуалното общуване. Омраз. Също често използвано определение, подобно на пустиняк. Леко се не усереш, казва се вместо на здраве, когато някой кихне. Да ти работи мъжко магаре на газа. Пожелание. Нема да си фръла и саполя на неги. Няма да си хвърля и сополо на него. Някой е толкова презрян, че не заслужава и тази чест. Изразява великото презрение на говорещия. Рипа ми газа. Не ме интересува, не ми пука. Ша влеза с касата и 3 реда тули. Закана. Заплаха. Субектът ще влезе с касата на вратата и 3 реда тухли покрай нея. Умърлужил си се като вакцинирана кокошка. Сравнение. Ще ти скваса прадната. Ще ти подквася праднята. Закана. Връй, пикай, палегай. Пожелание вместо лека нощ. Твойта мама късотрупа. Псовня, която обръща внимание на ниския ръст на обекта. Газеца ти тричав. Закана. Да ми изтропат сандалете. Да умра. Дживгар кюса барабинци на дирек. Връбче кълве мравки върху стълб. Цело село да сере, не мое ти напълни устата. Много говориш. Да олаба жилата. Да получа сексуално удовлетворение. Ударението в глагола е върху първата гласна. Олабили жилата. Тук ударението е върху А. Да фръла хайвера. Същото като предното. Филикощерица. Дъщеря на скопен дявол и ялова вещица. Митично чудовище, срещано само в резервата.